По време на дни на отворените врати в Интерагри Стара Загора бяха представени и най-новите трактори на New Holland от T7 серията, представени от Борислав Найденов, продуктов мениджър в Интерагри България. Зад мен са два от флагманите на гамата T7. Единият от моделите, който наблюдаваме от лявата страна, е тракторът T7 HD 340, флагмана в Heavy Duty тракторите при нас, който разполага с мощност от 340 конски сили с мотор 6,7 литра. Машината може да достигне общо тегло от над 13 тона с всички флуиди и с тежести, които може да се монтират отпред на преден навес и отзад в гумите от вътрешната и от външната страна. От дясната страна е моделът T7 300 Long Wheelbase с PLM Intelligence. Машина, която ще замести досегашните модели T7 при гамата в безстепени трансмисии Autocommand, както и моделите с механична трансмисия, роботизирана, Full Power Shift трансмисиите PowerCommand. Тракторите от сериите T7 HD, както и новата серия T7 Long Wheelbase PLM Intelligence, разполагат с хидравлични помпи, които могат да достигнат до 220 литра, а това от своя страна дава възможност за прикачване на по-големи инвентари, с които да се извършва по-голям обем от работа и съответно стопанството, в което работим, да бъде доста по-високо производително. И двете машини разполагат с кабина Horizon Ultra, която дава изключителен комфорт, голям обем и остъкление на повече от 6 квадратни метра. Имате видимост както отпред, така и отзад на машината. Инвентарите се виждат хубаво. За сигурността на операторите се предлагат предна и задна камера за наблюдение на инвентарите, които прикачваме. Имаме изцяло обновени подлакътници Sidewinder Ultra, които съчетават в себе си възможност за интегриране на много различни функции и определяне на оператора на настройки за по-лесна работа с машината. Имаме нов интегриран сензорен дисплей от 12 инча, IntelliView 12, чрез който може да правим абсолютно всякакви настройки в машината. Едно от най-големите нововведения, които New Holland прави през последните години, е MyPLM системата. Тя съчетава в себе си както AgroOffice пакет, така и възможност за наблюдение на всички параметри на тракторите дистанционно и не само. Операторът на машината може директно да се свърже с сервис на доставчика, който от своя страна да извърши дистанционна диагностика на машината, да даде съвети за това как и по какъв начин да бъдат отстранени проблемите. И при невъзможност това да бъде извършено от страна на оператора, съответно да бъде посетен от сервис на място в последствие. Това спестява много време, както на сервизните екипи на фирмата, а също така и на оператора. По този начин може да повишим общата производителност на машините и да свършим работа в крайна сметка, за която сме се събрали заедно. Ние и фермерите един до друг. Машините от сериите T7 HD и T7 PLM Intelligence могат да бъдат оборудвани с 360 градусово LED осветление, което ни дава предимство да работим и през тъмната част на денонощието. Също така разполагаме и с нов Center View дисплей, който е позициониран по средата на волана и дава възможност да наблюдаваме всички основни показатели на трактора, без необходимостта да се мърдаме в страни, напред, наляво, надясно, да можем спокойно да седиме на операторската седалка и да си вършим работа и да съблюдаваме за другите неща, които могат да възникнат като препятствия пред нас.